Ето това е решение на въпроса. Благодаря Ви, господин Свиленски. Заповядайте. Господин Председател, моля Ви да слезете от мястото на ръководещ заседанието, да застане госпожа Джафер, защото нарушавате Правилника. Има процедура, направена от парламентарната група, и тя трябва да бъде поставена на гласуване веднага. Това, че Вие чакате някой, тук не е чакалня. Тук е български парламент, правят се предложения и се гласуват. Моля Ви, наистина, отстъпете на госпожа Джафер да води заседанието. Благодаря Ви, уважаеми господин Свиленски. Не нарушавам Правилника в момента, напротив, спазвам Правилника и ще подложа на гласуване направеното процедурно предложение.